Господин Димо, каква е прогнозата на Института за дясна политика за местните избори? По колко областни градове ще имат, например, големите партии? Става дума за политически анализ, разбира се, не за... Не за социологически. Да, това е много важно да го уточним, защото ние направихме чисто политически анализ, спирайки се не на нагласите на гласоподавателите, а на състоянието на партиите. Те понякога са по-точни от... Ами, ще се премериме на 25-ти вечерта или може би следващият уикенд. Като цяло за нас Българската социалистическа партия има таван от трима, най-много трима кмета, които може да има на областно ниво, говоря. Ще имат пет. До сега. Да, сега имат най-много опция за трима, това е таван. Същото е за Реформаторския блок, един за ДПС и респективно останалите 20 са за партия ГЕРБ. Като тук искам да подчертая нещо според нас, на първи тур нито един независим кандидат няма да спечели изборите. На втория тур ще бъдат спечелени от независими кандидати, но там ключово значение ще има коя партия ги е подкрепила. И ние казваме, че най-голямата партия, която ги е подкрепила, всъщност приписваме на тази партия успеха, не заради друга, защото те ще влезнат при всички положения във властта при подобен тип договорка на общината властта има предвид. Тоест, ако кметът е независим и го подкрепи определена партия, тя ще получи председател на общинския съвет или достатъчно властови позиции. Искам да направя това уточнение, защото то е важно. Ще има независими кандидати, но те ще са на втори тур подкрепени от някоя голяма партия. Ако тези очаквания се потвърдят от изборните резултати, ще има ли някаква промяна в формата на управление? Ще запази ли кабинета своята стабилност? По-скоро да. Като ще... под стабилност означавам, че се изключат смени на някои министри. Да, разбира се, промени на министри не са невъзможни. По-скоро очакваме стабилност поради проста причина, всъщност две причини. Първата причина е, че съотношението управляващи и опозиция ще бъде 23 към 4 по нашата прогноза. 23 областни кмета за управляващата коалиция, 4 за опозицията, което е много сериозен превес. Второто, което е единствената политическа партия, която в момента може да предизвика предсрочни парламентарни избори, е самата ГЕРБ. Тя има смисъл да предизвика такива избори, ако се представи много лошо на изборите. Това означава, че хората не са доволни, че тя губи доверие и трябва да смени формулата. Ако тя се представи добре, така както е било до сега, или по-добре, няма основание. Тя значи печели доверие, не губи. Няма основание да сменя формулата. Не е точно така. Защо? Ами някакъв точка, когато са на върха, правят избори, за да имат 4 години напред парламентарно управление. Макар че ГЕРБ има малко. Имат само година за гърба си. Да. Но значи, по принцип казвам, че не изключва. По принцип така. Ние знаем, примерно, най-старата демократична система, английската, че имат право в рамките на 365 дни министър-председателя да насрочи избори, за да избере най-изгодната за себе си. Но не мисля, че това ще бъде случай при този... Да не забравяме, че предстоят президентски избори само след една година. Да. Така че това ще е по-сериозният лакмус. Това ще е по-сериозният лакмус. До тази гледна точка аз не очаквам да има предефиниране на управляващо мнозинство, но очаквам да има развитие в Реформаторският блок, защото независимо от резултатите на тези избори, Реформаторският блок е поставен пред един финал на определен изчерпване на вида, в който е в момента, и или трябва да се промени по определен начин, или рискува гласоподавателите да го променят в неизбираемо, не влизаме в следващия. Разделителната линия тази ще, която се очерта още от самото начало. Между партиите на Кунева и Лукарски и ДСБ. Значи аз не мисля, че партията на Кунева и Лукарски са от едната страна, там е по-скоро триъгълник. СДС стои в единия край, ДСБ в другия, партията на Кунева в третия ъгъл на този триъгълник. Но като цяло този орел, рак и щука тип можеше да добута до тук. От тук нататък ще е твърде деструктивен. Аз мисля, че те и в момента показват по-лоша кампания и по-слаба подготовка, отколкото имаха на изборите за парламент преди една година. Което означава, че действително това е началото на видимия край на този формат на Реформаторския блок. Между другото, само ще припомня, че Института за дясна политика, мисля, че при вас говорихме по този повод началото на тази календарна година, ние определихме края на зимата като срок за преформатиране, ако искат да се представят добре на избори. Което не се случи. Което не се случи. Този път обаче нашия анализ показва, че ако не се случи след изборите, тези избори, може да бъде фатално за Реформаторския блок. В своя анализ казвате, че всеки от основните политически играчи ще се състезава със себе си.
Да. Какво имате предвид за всяка партия по-отделно? Ами вижте, нормално на избори се състезат партиите помежду си. Бият се идеи, бият се опит за взимане на мнозинство и прочее. В момента доминацията на ГЕРБ е толкова силна, че нейната победа над БСП е ясна основния опонент. За да може тя да измери резултата като успех или не като успех, трябва да се състезава със себе си от преди 4 години. Тоест, ще се видят резултатите по-добри ли са или са по-лоши от представянето на ГЕРБ на предходните местни избори. БСП е в състоянието на СДС от 2003 година. На практика вътрешното съревнование ще бъде в саботаж на собствените кандидати. Наблюдавахме го през 2003 в СДС. Идеята е, че различните лобита по върха ще се опитат да реализират провал на другото лоби, за да вземат по-добри позиции за себе си. За конгрес. Те мислят за конгрес. Те мислят за партийния конгрес и за апарата вътре и за тези няколко лобита, които се бият в момента. Тоест там, затова ние отчитаме... Значи и там може да настъпи разпад. Много е вероятен. Ние не повтаряме почти непрекъснато в докладите си все по-настойчиво, че съдбата на БСП ще бъде като на СДС. Там ще има пълен разпад, подобен на СДС, защото БСП не успява да се преформулира, както и СДС не успява да се преформулира. Прехода свърши. Задачите от този период свършиха, сега има нови задачи и няма как с стара формулировка да се решат тези нови задачи. Реформаторският блок също ще се състезава вътре в себе си, всяка партия ще види как се е представила, те не могат да се съизмерят в предишни избори. Само една скоба, все пак според мен трудно мисля, че има известност, ще има, без това да се декларира и без да се води открита битка, но има едно дебнене между ДПС и БСП, кой ще бъде на второ място. Значи ДПС, те също няма да могат и за себе си да се съревновават, защото имат много сериозен твърд електорат, но имат регионален характер все още. От тази гледна точка не мисля, че ДПС имат потенциала да бъдат на второ място в момента, но ако БСП продължи с подобно развитие и не се яви друг сериозен играч в ляво, като нищо ДПС, не като нищо, предстоимо да стане втора политическа. Той друг сериозен играч в ляво не може да се появи, освен след разпада се направи обединение. Така е пъти обикновено. Вижте, в десницата, понеже много са сходни процесите, в десницата през 2001-2002 година никой не виждаше хоризонта за ГЕРБ. Така че не може да кажем 2020 година какво ще бъде левицата. В момента не се задава, поне не е видим подобен проект. Но БСП все още е достатъчно силно, за да запушва това развитие. Да. АБВ беше първото сериозно разпадане, предстоят и други, и тогава може би ще се отвори плацдарм, на който да има една либерална левица, една прокомунистическа левица, т.е. тези нормални тенденции, които в момента БСП се опитва да удържи, но някакси не успява вече. Какво биха могли да възникнат изненади? В тази тежка ситуация... Това скоба да... Още нещо се сети към предишния въпрос. Смятате ли, че сегашния така цирк, който играе Волен Сидеров, е предизборен? Да, но за следващите избори. За следващите? Да, но за следващите избори. Той от сега започва кампанията за президентските избори. За мен е изненада. Всъщност най-лошото, което може да се случи на господин Сидеров, е никой да не му обръща внимание. Той обаче успя да въвлече медиите. Медиите са толкова глупови, че въобще не се насещат. Да, всъщност той търси това и въвлича в една инерция и всъщност по този начин си прави реклама. Други въпрос е доколко това е добра реклама, но ние знаем, че няма добра и лоша реклама в край на край. Да, той плюс това го изпробвал. А що се отнася до предишния въпрос? Да, бихме могли да очакваме изненада. За мен основната изненада може да дойде от този предизвестен резултат. Когато имаш толкова силен дисбаланс, мотивацията да гласуваш пада. А все пак знаем, че твърдите ядра ще бъдат максимално мотивирани, разбира се, но те не решават изцяло изборите, меката периферия тази, която решава. Особено на втория тур, когато пък не гласуваш само за някакъв сравнително на малко ниво кмет, тогава може да дойдат изненади от ниската активност. Имам 2-3 заглавия на коментари в медиите за изборите. Красина Кръстева твърди, че кампанията е без тръпка и без диалог с голямата власт. Първа Симеон Сочелока пък казва, че кампанията е скучна само по повърхността, той смята, че вътре има кипеш. А Борислав Стеков пък определя местните избори като война на клиентелата. Какви са вашите наблюдения върху кампанията? Кампанията в София изглежда сравнително скучна и сравнително без напрежение.
обиколките, които правим из страната, показват, че примерно ония ден бяхме в Самоков, Ловеч. Там кампанията си тече с пълна сила. Идеята, че София априори е решена, някакси не дава и поле за сериозна на битка. Всъщност в София драмата и интересното е Кадиев или кандидата на БСП ще вземат повече червени. Кадиев прави една типична американска кампания. С много пари от Но, с много съветски пари, вероятно. Да, с за мен това е всъщност сериозно. Дали Кадиев или кандидата на БСП ще вземат повече червени гласове? Кой ще победи за в тази битка? Професор Кмитов се представя до този момент неочаквано по-зле, отколкото би трябвало така за един момент човек като него. И за партия, която го подкрепи. За мен е комуникацията между местно и национално ниво, ако това се разчита в част от коментарите, след, мисля, че 95-та година беше последния път, в който национално правителство си позволи да обяви определени общини, че ще предадат сини гета, правителството на Жан Виденов. От тогава винаги има, нито едно правителство не си е позволявало да дискриминира грубо различни общини. Другият въпрос е, че по-скоро инерцията на много кметове е, ми тези не са от нашите, ние не може да се справим с тях. Това са предимно червени кметове, защото ако говорим 95-та година, червената карта на Клара Маринова, от тогава до сега БСП постоянно губи влиянието си в местната власт. Тенденцията е перманентна. И това е точно на тази инерция. Когато не са от нашите, ние не може да се справим, защото използваме неактивна работа, а връзки. А всъщност кметовете трябва да правят активна работа с всяко правителство. И по-скоро проблема не е в националните правителства, а в местните. Не случайно много от сините кметове, после от кметовете на ГЕРБ, безпроблемно се преизбират. Естествено, че има и такива червени. Това са хората, които решават проблемите на общината, независимо кой е на власт. Според Алфа Ресърч, по мен България очаква нечестни избори. Аз разбирам защо са такива настроения на хората, но дали действително ще се случи нещо подобно? Значи половината България очаква честни избори. Добре, вие сте оптимисти. Да, оптимисти и песимисти. За съжаление, има достатъчно много доказателства на всякакви видове избори, може би с изключение на президентските, в които се говори за купуване на гласове, в които се говори включително за някакъв тип манипулация на изборите. До сега, освен Великото народно събрание, нищо не е доказано. А резултатът от Великото народно събрание излезе толкова късно, че практически нямаше вече смисъл от него. За мен рецептата за управяне на подобен тип настроения е връщането към двуполюсния модел. В един двуполюсен модел няма как да се случи подобно. Ако има левица, да. Ами тя ще се появи рано или късно. Вакуум няма, вероятно България ще изкара известен период от време еднополюсно. Не е ли гръцката система изборната средството, за да се стигне отново до двуполюсен модел? Има предвид бонусите, които се дават. Да, разбирам. Гръцката система, не, за мен е по-скоро английската система и американската са тези, които гарантират устойчив двуполюсен модел. Гръцката система сама по себе си показва икономически резултат. Разбира се, има и други фактори. Нямаме време. Предвид на другите фактори са по-важни. Но за мен устойчивостта е на пряката отговорност, каквито имат английската и американската системи. Разбира се, в Европа се познават устойчиви политически системи, които не са двупартийни, а са двуполюсни, но многополюсна система, която да устойчива дълго време. Ясно, че няма. Във вашия анализ не сте разглеждали полуобявената полукандидатура или полуобявената кандидатура на господин Радан Кънев за президент, тъй като тази се случи по-късно, но вашето лично мнение какво е? Дали това е сериозно намерение или е по-скоро влиза в рамките на предизборната кампания за местните избори, като някакъв фактор? Трудно ми е да преценя, господин Кънев, със сигурност в момента е много повече в пулса на събитията за това, което се случва в реформаторския блок. Трудно ми е да преценя дали момента беше правилен, но аз го разчитам последният начин. След изборите, както и преди малко стана дума, реформаторския блок трябва да предприеме действия към преформатиране. Подобен тип кауза може да е началото и основата на такъв тип действия. Да. Аз така го разчитам. Добре. Това е, пак казвам, това е вече лично мнение, защото ние, то се случи след като излезе анализ. Да, точно така. Да. Добре, благодаря ви. И аз ви благодаря.